Здравейте, хора! Аз съм Габи. Аз съм Криси. И ние сме Криси и Габи 100 Pro. В днешното видео сме ви подготвили 5 вида хора в мола. Тъй като всички много искахте някакви скетчове да правим. Да бе, всички писате. Скетчове! Аз съм по скетчовете, ама ще ги направим. Ще ги направим бе. Човек, аз за какво дойдох? В магазин ще я да разглеждам, и той ни магазини, нищо няма. А не много Гучи, нещо, ау, не. Някакъв кикс, някакъв модел от 2010-та. Толкова не, толкова да беше ми. Умирам, знам. Те седят и ми се разглеждат тук 5 години. Аз какво правя? Ужас! Ей, не ми се свори. Аз какво ще правя? Нью Йорк, Половян, Парцал. То много нищо няма. Нито едно Гучи, Версаче. Пък и казаха, че и Кендъл Дженър ще идва, пък и нея няма. Бах ти мола. Нищо няма в този мол. Ей, ще не ме затворя. И в този мол, и в храните нищо няма. Къде ще харча парите? Няма ресторанти, само Subway. То в този Subway нищо няма. Бах ти. Бах ти. Даже Сваровския затворих, поне да беше картием и то. Човек, това е много брутално. Знаеш как живея? Гейм центъра, Събуея, Макдоналдс, KFC, пица, Алфредо. Има всичко. А магазините, веришка. Брутално. Мисля, че всичко е затворено. Аз живея, човек. Живея. Силата горе. Живея. Мале, човек, знаеш какво искам да си взема? Опа! Човек, цялото даско има обак, човек, аз трябва да си взема просто. Аз имам вече една, да има си взема още една, различен цвят. Даже още една може да си взема. Мале, човек, гледай какъв хубав фон. Ти не правиш ли една снимка? Чакай, не така. О, вижда ли ми са лицето, човек? Чакай малко. Така виждат ми са. О, чакай, ще правя. Така виждат ми са. Ма ти тъпа ли си, ма? Как му и така ма снимаш? Чакай, тръж. Задника изобщо не ми изглежда голям. Чакай. Така добре ли вече? Човек, това колко е брутално. Сега да има в пари да си го взема. Няма нищо де. Скоро може да списта от някъде. Ще ги спара, ще ги измисля. Всичко ще е точно. Офи той е Adidas. Човек, умирам. Ама наистина писна. И всички гледайте двамата. Пак си купуват. Аз пак седя тук страни и ги гледам. Супер! Перфектно! Няма нищо. Други път, на другото сезоне, ще го следим. Хора, това беше днешното видео. Ако ви е харесало, лайк, комент, сабскрайб. Ако все още не сте го направили. Може да напишете вие от кой вид сте, дали въобще сте от тези видове, дали ви е харесало. Може да коментирате каквото искате.